Това е може би най-новото и очаквано от всички ни предложения за смартфон. То много добре балансира между цена, дизайн, технически параметри и функционалност. Уважаеми зрители на Digital.bg, имам удоволствието да ви представя за първи път в България LG Optimus L7 P700, който за кратко ще наричаме LG L7. Смартфонът, който до известна степен припокрива появилата се неотдавна свръхбутикова Prada 3.0. От друга страна, той е дори по-добър. Какво точно, как и защо, ще разберете в следващите минути. Започвайки от дизайна, той е изцяло в духа на LG. Красива, изчистена линия, комбинираща метална платформа, висококачествена пластмаса и устойчиво надраскане стъкло. Да, дисплеят има Gorilla Glass протекторен слой, който продължава до самият край на рамката, покривайки сензорите, камерата и долно разположените контролни бутони. Те са общо 3, два скрити сензорни и един механичен с мултифункционално използване. Механични са още металният Power бутон горе вдясно и пластмасовият курсор за звука в лявата периферия. Микро USB-то, което играе роля и на захранващ порт, е намерило място централно в долният край на телефона. Задният капак, както вече споменахме, е изработен от гъвкава пластмаса с перлено покритие и релефно решен гръб. Същият е лишен от цапане и лесно надраскване. Там в метален обков се намира и основната камера с 5 мегапикселов еквивалент. Максималната разделителна способност на снимката й е 2592 към 1944 пиксела, като има автофокус и силна LED светкавица. При тест отчитаме, че тя осветява добре обект на около 5 метра от телефона. За да добиете по-ясна представа за качеството на снимката, в текста към ревюто прилагаме и снимка, заснета с LG Optimus L7 в най-добро качество. Един съвет. При задържане на пръста върху дисплея, при снимка се активира функцията за автоматичен фокус. Използвайте я. Направените снимки в комбинация с базовата навигационна система можете да прилагате чрез изображения на обекти в геотагинг. Ако пък сте решили да снимате видео, то ще е Full HD с 1080p и 30 кадра в секунда. На предният панел се намира и втората камера за провеждане на видеоразговори. Подобно на Prada, тя е 1,3 мегапиксела и предава картината много добре. Всичко изброено се вижда на достатъчно големия дисплей. Той е 4,3 инчов IPS LCD с 16 милиона цветови оттенъка и капацитивен тъчскрин с поддръжка на Multitouch. Разделителната способност е 480 към 800 пиксела, което след кратко пресмятане се равнява на приблизително 217 точки на инч. Резултат нареждаш го сред челните позиции в класа като предаване на изображението. Както знаем, именно батерията беше един от основните минуси на Prada 3.0. При L7 LG са решили този проблем, увеличавайки заряда на литиево-ионната батерия до 1700 мАч, което е с 200 повече от първоначално анонсираните пред премиерата на телефона. LG са направили още една крачка, доразвивайки базата на Prada, за да постигнат нещо по-добро при L7. И това са габаритите му. Както вече казахме, дисплеят е 4,3 инча, т.е. еквивалент на Pradovия. Но габаритите са намалени до 125,5 мм на 67 мм спрямо 127,5 на 69 мм на Prada. На пръв поглед това са само няколко милиметра, но когато работите по-дълго с телефона, те са осезаеми. Дизайнерският модел е единствено по-тънък с 2 мм, но пък теглото му е 16 грама по-високо. Теглото на L7 обаче не е постигнато за сметка на пълнежа, който определено ни изненадва приятно. Става дума за процесор Cortex A5 с 1 ГГц. Чипсетът е добре познатият ни с качествата си Qualcomm MSM7227A Snapdragon. При тест с няколко едновременно пуснати задачи и сърфиране в интернет не отчитаме осезаемо забиване. За графиката спомага самостоятелен процесор Adreno 200, а RAM памет е 512 МБ. Вграденото пространство е общо 4 ГБ, като от тях 2 ГБ и 400 МБ са достъпни за употреба от потребителя. Останалите са единствено за техническа употреба. Това обаче в никакъв случай не ви ограничава, тъй като LG L7 посредством microSD слота за карта памет може да увеличи пространството за съхранение на данни до 32 ГБ. Операционната система, която наблюдаваме тук, е също толкова нова, както и самият смартфон. Визираме Android версия 4.0.3 Ice Cream Sandwich. Той ни е познат първо с появата си при някои таблети, а след това в последно време при новите модели смартфони. Цената, на която LG Optimus L7 P700 ще се предлага на българският пазар, е малко под 600 лева без обвързване с договор към оператор. При подписване на договор обаче цената пада драстично. Към момента L7 се предлага от Global и Viva.com с почти еднакви оферти с най-ниска цена от 299 лева и 90 стотинки. С двугодишен договор на тарифен план Global United за 49,90 или Web & Talk за 99,90 на месец и съответно Viva.com с Net & Call Super Max за 49,80 или Mega Call XL 99,80 стотинки отново на месец.